Здравейте, пичове, тук е Георги от BA Gamers и днес, както може да видите, ще играем на Clash Royale. В момента се присъединих към един нов клан, който го създаде Ангел, BA Gamers. И в момента никой няма в този клан, освен мен и него, но затова го създадохме, искаме да го развием както първия клан, който създадохме, който в момента е пълен, но за жалост има 3 от 10 клан чест. Та така, ще играем пак с обичайния дек. Да започваме. Играем срещу Хокай, да му пожелаем късмет. Ще започна с един Хог Райдер. За да видим първата карта, каква ще ме. Уизард! Окей. Мога да живея с това. Окей, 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 окей. И Уиш. Може само да мечтаеш. Окей. И Уизарда ще бъде довършен от Ламбърджака. Но Барбериен няма да може да стигне до кулата. Това беше добра защита. Отдавна не съм виждал човек обаче да играе с принц, което е малко изненадващо, ще бъде откровен. Ще пусна Уизард срещу тази вещица. Освен ако той няма Fireball да ме контратакува в момента. Ще пусна Minion Horde. Окей. Минионите ще не несат малък демидж на вещицата. Това ще бъде много добре. В момента нямам какво да пусна. Далок мисля, че мога да пусна в момента. Окей, това ще е добре. Да рискувам ли с Хог Райдер? Ще рискувам. След като знам, че той ще пусне Уизард. Окей. Ще пусне ни стрели. Той сигурно помни, че имам Уизард. Окей. Ами, окей. Ламбърджака може да стигне до колата. Ще стигна ли? Ще стигне. Ууу, торнадо! Изненадващо. Добре, добре. Отбрани се с това торнадо. В момента... Сега ще пусна един Уизард. Окей, това ще бъде малък проблем за нас. Очевидно. Оу, малко... Не трябваше да пускам там скелетна армия, макар е. Добре, това ще е добра защита срещу комбото с Боуър и с Уизард. Той ще пусне вещица, но Хог Райдер смело отива към кулата на нас и Дюмандър. И Барбериенич те... Не, няма да успеят всъщност. Надявах се, че ще нанесат поне един удар. Абе, добре, ставам вече този пич малко досаден. Окей. Той май не се научи, че имам дълог, ама както и да е. Окей, един хит от Ламбърджака. Просто прекрасно. Окей. Сигурно торнадо ще пусне. А, така, така си и мислех. Надявам се това да е победа, а не е равно. Защото като гледам на къде върват нещата, няма да е... Окей. И Уизарда ще довърши тази кула. Просто прекрасно. Оу, това е просто голям срам в момента. Това е най-големият срам, който съм виждал в живота си. Това е просто... О, това е ужасно. Това е гадно. Окей. Не, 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 не. Ама се не види. Не, няма да успея. Да видим дали стрелите ще успеят. Йес! Стрелите успяха, не вярвам, че ще могат. Good game. Well played. Добре. 28 купи и един Silver Chest. И една купа за Crown Chest. Добре. Това се продвижва добре за сега. Уизард, Ламбърджак, Барбериен и Лок. Така. Така. Ламбърджак. Имаме Барбериен и защита. Не се притеснявам много в момента. Добре. Веднага пуска скелетна армия.
Добре, ще пуснем едни барберени. От другата страна отива Хог Райдера да отрепи кулата. Да изчакам за Уизард или да си пусна стрелите моментално? Ще пусна Уизард по-добре. Окей. Сигурно ще пусне нещо друго за контратака. Ага, Електро Уизард. Ха, прицеста ни атакува кулата, вместо това се съсредоточи върху скелетите. Добре. Добре. Мета нямам какво да пусна. Очаквам Хог Райдер в атака от негова страна. Сигурно знам какво прави в момента. Чакайте му се заради Хог Райдер, Зап и Файербол, за да може да ги пусне. А така! Така си и мислех. Защо бе? Окей, сигурно ще пусне Зап или не. Ще си пусне Електровизата. В момента няма какво пусна срещу принцесата. Малко голям проблем. О, не. 3. Давай, 4 еликсир. Очаквам принцеса. Така си мислех. Добре, скелетен арми. Или не, Инферно Драгон, уха. Това е най-малкото нещо, което очаквах да падне. Не. Не. Хог Райдър ще ни вземе кулата. А, това е ужасно. Добре. Продължавай. Добре. Добре, в момента се надявам да спечели тази битка, като гледам на къде върват нещата. Окей. Ами, дълъг. Давай. Окей. Не, няма да успея. Е, добре, една победа и една загуба. Това не беше каквото очаквах. Не трябваше да допускам такава елементарна грешка. Еми. Добре, втора битка. Късмет, ще му пожелаем на опонента Херон Блу. Добре. Да започнем с един Хог Райдер, набързо. Инферно Тауър, окей. Инферно Тауър обаче почти 3 четвърти са му изчерпани, не, 3 четвърти, даже повече бих казал, са му изчерпани от HP-то. Не. Така. Принцеса или не, няма нищо, сериозно? Я стига. Не е много добре. В момента, заради, ако имах скелетна армия, ще стане много по-добре. Добре. Трябваше скелетна армия да пусна срещу майнера, ама нямах такава възможност. Въпреки това съм взел повече демидж на него, отколкото той е взел на мен. Добре, да пусна ли Хог Райдер? Добре, какво прави той? Просто не знаех как да реагирам, пазя си стрелите за всеки случай. Защо пуска Валкерия? Това е Ер! Окей, Уизард е почти мъртъв, което е сега. Не. Мамка му. Валкерията в момента трябва толкова много демидж да източи. Ако има и фриз спел, вече става наистина страшно вече. Окей, да. Давай. Да знае какво да пусне. Окей. Стрели. Идеално.
Сега толкова много демидж ще нанесе. О, шит! Толкова много демидж ще нанесе ламбърджака. Окей, окей, окей. Солидна защита. Бих казал, че това е недобра защита. Окей. Ламбърджака ще отстрани Хограйдера. Той няма с какво да защити. Оу, вярно бе, Инферно Тауър. Е, ще му бутнем кулата с 100 дълъг. Окей, Барбериани. Скелетни арми срещу Инферно Тауъра, за всеки случай. И един Уизард. Така просто за кеф. И good game, well played. Така. Това беше победа. Дори не видях какъв чест ми спадна, golden chest. Добре. Благодаря, че гледахте този клип, ако ви харесва, оставете палец нагоре, абонирайте се към нашия канал и също така разгледайте нашата Facebook страница. Не сме много активни там напоследък, но ще направим нещо все пак. Да знаете, че скоро ще пусна giveaway, защото ударихме 160 абоната и поради нашето завръщане след изпита и така нататък. Та отново, много ви благодаря, че гледахте и до другия път. 1, 2, 3!